първо, Весела, истинската Весела е майка ми. И Весела за мен се превърна в един втори човек, с който аз и живея през тия месеци, докато работим по филма, който е доста близко до истинската Весела, до майка ми, но и същевременно разгледан по един нов начин. Като започнах да градя образа, аз започнах да опознавам Весела като човек с всичките и грешки, с всичките и слабости, с всичките и проблеми, комплекси. И я видях, всъщност разбрах до някъде защо цялото това нещо и се е случило. Защо така живота я е завъртял, че е стигнала до това място. И я оправдах, ако мога така да го изразя, защото все пак всеки образ, който играеш, няма значение дали е добрия или лошия във филма, ти трябва да намериш начин да го оправдаш за себе си. И аз точно това ми се случи, което ми помогна и в живота да оправдая майка си и да разбера през какво е преминала и как така се е стигнало до там, че трябва да нарани толкова много хора покрай цялата мешаница и лудница, която и се е случила. Никога не съм се притеснявала да издавам въпроси и тя никога не се е притеснявала да ми дава много искрени отговори. Мамо, къде е тати? Замина, Валя. Много далеч. През 9 планини в 10. Интересното е, че е тук, нали, поговорката «Внимавай какво си пожелаваш» е много вярна за мен, защото аз преди доста години, 6-7 години, още когато така се започнах да си мечтая да уча актьорско, да бъда актриса, си казах, леле, ако някой ден изиграя майка ми, това ще е най-яката роля, която някога съм правила. Но това беше някаква абсолютно фикция, в смисъл, дори не си представях, че може да се стигне до там. Изграждането на образ и на този толкова обемен образ започва много преди това, нали? В момента, в който сценария първия се написа, първия драфт, който тя ми даде, се започна. Разговорите, нали, точно какво да започна да гледам, да внимавам, да слушам, от какви филми да гледам, до каква музика да слушам, до как да се държа с хората, нали, за да мога да започна да създавам образа лека по лека. И да ти кажа, смисъл, аз е тук на 100% го казвам, ако не беше Яна, ако нямах такъв режисьор, нямаше да се изгради този образ. Сама нямаше да успея, просто нямаше да стигна до тези дълбини, нямаше да подходя по този начин, по който тя ме научи да подхождам и на 100% съм благодарна на нея за това изграждане, което направихме заедно. И след това, в последствие емоционално, като започнах да преживявам героинята и започнах много да я свързвам с това, което и майка ми е преживявала. Нали, имаше моменти, в които има една сцена, в която се извинявам на майка си. Това беше първият така много емоционален момент, защото аз първо почувствах, че аз наистина героинята, нали, от моя страна се извинява на нейната майка. След това почувствах майка ми, която се извинява на моята баба. След това почувствах целият емоционален багаж, който носиш, когато си го преживява това нещо, защото ти наистина взимаш всички заедно с себе си в тази вихрушка. Той момент за първи път така силно осъзнах колко е тежко да си на това място и колко е тежко наистина да кажеш извинявам. Истината е, че е много отговорно да се превъплатиш в човек, който познаваш. Защото аз познавам Тони, аз съм се виждал с него, запознавал съм се с него много преди да знам, че ще правим филм за историята на Весела. И беше много отговорно и бях така притеснен и може би изплашен малко. Но това е вълнуваща роля на един чист и добър човек. И понякога можеш да се подхлъзнеш в такива роли. Да отидеш само към добротата и да си просто един благ човек. А пък той е много повече от това, Тони. За мен лично като актьор беше много ценно това, че бях част и от сценографския екип, че много помагах и на Ива. Защото за себе си открих нещо много интересно, което преди не го бях откривал. Колко бих искал аз в следващ проект
като актьор, да бъда част от създаването на даден интериор на мой герой. Ако аз съм част от създаването на моят апартамент, на моята среда, като актьор, да мога да допринеса, да дам и аз някоя идея, моя прочит, колко полезно би било това. Защото преди ми се е случвало с костюмите, с други колеги режисьори, заедно сме обикаляли секонд хенди и магазини и почваш да... Абе, от обувката почваш да го градиш този герой, от основите и е голямо богатство. Така че за мен всичките неща, които правих, бяха много полезни и много вълнуващи и лични. За мен денят беше 24 часов. Поради функцията ми и на продуцент на филма и разчекването ми между това да играя и това да съм отговорен за голяма част от това, което се случва. За мен беше емоционално и всеки един ден, всеки път, когато Диана казваше стоп и начало, всеки път, когато бях на Video Village и гледах сцените и кадрите и това как актьорите, такива актьори просто толкова живи и прекрасни. Това е голям късмет, се ударихме и мисля, че до голяма степен се дължи и на начина, по който Яна беше подготвена и водеш всички. Аз съм изумен и от Валя адски много. Аз знаех, че тя ще се справи, но тя надмина всичките на очаквания. Срещата с нея беше за мен все още и ще бъде. Изключително от гледна точка на много, много е важно партньорството. И понеже понякога се случва и в театър, и в кино, нали, става леко повърхностно такова, не до там, а малко маркирано партньорство понякога се получава. Не искам никога да обидя колега или каквото и да било, но не винаги има някаква спойка. Не се усещаш винаги с хората на 100%. То не е възможно сигурно, но това с нея е... За мен тя ще има много чудесна и пожелавам кариера в тази професия, защото е много всеотдайна и е изключително деликатен човек. Това е за мен... Това са знаците на професионализма, ама не на това да си свършим работата и да си ходим, не някакво занаячийство, ами говорим за душа и за много емоционален човек и за мен е страхотен партньор, безрезервен. Само ти знаеш кога там разбираш, не мога да слежа долу и да си върна на улицата. Моля ти, прибери ме. Много време оставах сам. Аз си мисля, че този човек, не знам, просто така си го представям в главата ми и това, което сме си говорили. Оставах сам. Общо взето се затворих малко в себе си. Нямам достъп до този човек и то може би не е необходимо, защото в крайна сметка то трябва да мине през тебе. По-скоро си го представям някакси през някакво затваряне, през някакво самотяване, през някакво особено... Защото такива неща обикновено като надрусвани не се играят, те са по-скоро на ниво чувство в този момент, на ниво емоция, на ниво някакво потъване. И за да потъна, аз обикновено гледам да се усамотявам, гледам филми, чета, пуша, не се виждам с хора. Горе-долу такива неща. Мисля, че почти всички хора имаме поне един познат, който има проблеми с това, да не говорим за смърт и така нататък, защото и това се случва. И ако има послание, моето послание е някакси да направим всичко възможно това да се намали. Въпрос на личен избор, но някакси ако може да поне на младите и на по-малките, защото ми прави впечатление, че доста лесно се литват в тази посока, поне това е моето впечатление. И правя разлика с, примерно, преди 10 години ми беше малко по-различно според мен. И много е достъпно, много е лесно и доста от тях не знаят всъщност какво може да доведе това, какви последици има. Този филм има уникална кауза и тази кауза печели хората, печели сърцата им. И затова толкова много хора вече са ни партньори. Магия стана някаква. И това е, защото всички хора го поеха със сърцето си филма.